има регистрация. Значи, трябва да видим колко той се различава от физиката на конструкцията, визията на шарка. Другото, което е това, което вика на шарка. Искате да го да кажете какво дали да се обстоя съвършено структура на физики, като каква е идеална за вас? Значи, Мишо, подходът е неправилен, аз тук ще намешам малко. Значи първо да оставим селекционерите да кажат какво търсят, да им има ли ги разликите и къде отиват разлики. Значи, не знаем каква е шарката, за да питаме каква е съвършена. Не, как да не я знам. Не, ти шарките, ние сме ги наредили шарка. А ние не знаем коя е съвършената шарка на този тип гълби. И да обясня тогава на всички. Чакай сега, говорим за техния гълб, който искат да се направи порода, да? Коя е идеалната шарка от всички тия? Кой е съвършения мъж? Не. Има шарка съвършена в този тип гълби. И сега да обясня на всички, които не са запознати за нея. Тая шарка се появява за първи път и е описана в началото на миналия век от немец, който е забелязан в ориенталския роден. Тая шарка е свързана само и предимно, когато той я описвал, аз това съм чел, с червения цвят и в последствие жълтия е следствие на червения. Това е лично да си го обяснява. Шарката представлява следното нещо. Началото на развитието на шарката е почти гълва, който е в средата, белотръд, при който се появяват отделни пера на крилата бели. Следващия стадий на шарката е пропръскване на капака като гълчета, които са ето тук в средата. И жълтия също. Третия вече уточнен като съвършен, защото трудно се балансира в тази шарка, а тя, съгласете се с мен, е много по-идеална от изброените предни и от следващата след нея, е огледалният гълб, на който са бели крилете, гърба и кръста само и един корема. Да, корема между краката, точно така. Следващото нещо е разпада, който е в последната клетка, когато белото надделява над червено. Не забравяйте, че тия гълби произхождат дълбоко в историята си от чисто червени гълби. Това е разпад. Това е идеалната шарка, това са работни шарки към идеалната шарка. И това, аз ви го казвам преведено в най-свободен текст, мой преразказ. Ако много държите, ще го преведа абсолютно буквално, както го е написал човека, книжката е имам, и ще ви я дам да прочетете. Това са шарките така описани. Огледален гълб има не само български, има три, излагах, руски породи, една унгарска, една румънска клушки гълб, в Дебреценския вече има огледални гълби, направени и едни барабанчета, мисля, че имаше немски гълби и австрийски, да. Бирмански е виенски гълб огледален. Виенски огледален гълб. Австрийски пак какви да. И унгарски. Така. За това питането ми, каква е идеалната шарка, е свързано точно с тази информация, която имам аз. И не мога да се примеря, че работни гълби и гълби след разпада на шарката са приемлива шарка за селекционери. Поради тази причина, обяснявам и нещо друго, поради тази причина Клуб Български огледален ровер призна само и единствено огледалната шарка, без работните и без разпада. Сега аз се опасявам, че и ти най-вероятно не ме разбрат правилно. Тук в тези гълби не се събрахме да коментираме шарка. Много може да коментираме и фигурата. Така, много си прав, безспорно, така. Значи, тук се събрахме да коментираме порода. Мога да коментираме цялата порода перо по перо. Това става въпрос. Няма смисъл да коментираме шарката. Не, аз това го обясних за шарката, всички са наясно, защото хората твърдат, че огледалният гълб не е идеалната шарка за тия гълби. Мисълта ми е, че обяснявам защо е идеално. Да коментираме породата, ще коментираме шарката. Също може. Има вариант, който може да не коментираме шарката. Да, се издава. Така, да говорим конкретно. Това е, обясних ви как седят нещата с шарката, сега вие разкажете за гълба. Ако искаш обясни, аз мога да направя въведение, за да стане така по-лесно да развие работата и да тръгне разговор.
хората искат да си признаят техните гълъби и търсят вариант, в който да го направят това. Какво може да се направи, за да се разделят тези гълъби от огледалните, за да има две повърхи? Така ли? Не искате да гледате едни и същи гълъби с две различни имена, защото това няма как да стане. Представят гълъби, които гледат в момента и искат да кажат, че тези са по-различни от другите. И ние трябва да кажем така ли е, не е ли, да видим всички. И тогава че коментираме Слушай, аз да взема отношение. Като са по-различни, да кажат какво са по-различни. Да кажат Точно това сега даваме думата да представят стандарта, да прочитат стандарта и да видим дали има някаква разлика от огледалния. Ако има разлика от огледалния стандарт, значи разликите не трябва да са в по. Думата по не трябва да има пред разлики. Такава порода. Имаме ли на лице стандарт на БГ? Имаме го, е там папка. Абсолютно същия стандарт прекопиран, нали дойде от това, който е с стандарта в нас. Абсолютно същия. И като не пречи. Нека да го видим. Ето го чакаме, давам го. Не, чуеме да видим. Ако е същия, трябва да се Ма те гледа сега, те огледалните не могат да имат, да немат малко прилика с тия, защото те излязат от тия. Не мога сега аз да направя едно дете и то да не прилича на мене. Аз не съм съгласен, че излизат и от тия. Моля. Не съм съгласен. Ще кажа много неща. Да не разказвам само, нали, Много неща ще кажа тук пред всички, за които ще те убеда, че не си прав. Значи нека тия момчета първо да се направят презентацията. Хайде направят презентацията и ще секунда, моля да сме се навиквам. Давам един въпрос, след това ще покажа. Когато Христос седи до света, един бял свит, един друг, какво се получава? Какво се получава? Един с капаци, един без капаци. Какво ще стане? Ще вадим тия да приказват огледално. Това мурката с червен гълъб ще вади огледално. Генетично нещата следния начин. Това е много голям майстор вече. Слушайте се, бе, Добре, кажи колко струват тия гълъби, аз да ги взема и да вадим. Аз ще произвеждам да ще извадим такива гълъби. Чакайте, че много Нека доктора да мисля, тако. Аз само ще кажа нещо. Това са така наречени допъл РБК. Значи имаш два гена за шарка. При жълтите и червените гена за тази шарка, само при жълтите и червени не може да бъде при черни. И затова отличните си получават тези гълъби. Ако той сложи чисти гълъби и бели капаци, вади само такива гълъби. Откара кафявия гълъб, вече става приплодите са носители на бели капаци и така нататък. Значи това е генетически и при много други породи го има. Така че дайте две породи, винаги ще стане. Дай, Фокерче, ми се представи какво сметате като разлика, така нататък, за да говорим конкретно. После ще ги изборим, да. Добре.